Професор Медникаров, бяхте удостоен с званието почетен професор на Военноморската академия на Република Румъния Мирча Челбатран. Всъщност, вие си сътрудничите отдавна с нея. Как считате? Дали това е признание за вас, за вашата дейност, за морското училище? Какво се случи в Констанца? Безспорно, номинирането ми за професор на Мирча Челбатран Naval Academy е преди всичко признание за работата на Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. И всъщност е една оценка за нашите усилия да развиваме отношенията между двете институции от 2009 година сам. Тези отношения се характеризират с висока интензивност на съвместните ни и образователни, и научни проекти. Вие всъщност обменихте и студенти, и преподаватели. Да, една от сферите, в която работим, това са обмените на преподаватели и студенти по програмата Erasmus+, преди всичко. Но също така ние имаме и ред други образователни и научни проекти, които се провеждат съвместно. Част от това е провеждането на съвместни компютърно подпомагани учения за нашите курсанти, провеждането на обмяна на курсанти в нашите морски лагери в Варна и в Констанца. Лятната плавателна практика. Лятната плавателна практика на борда на Мирча. Провеждането на съвместни научни проекти. Един добър пример за това е разработването съвместно от двете академии на имитатор за подводници, тъй като и двата флота изпитват в момента дефицит от подводници, за да се осигури бойната подготовка на надводните кораби. Тоест, вие ще имате един тренажор подводница? По-скоро става дума за имитатор, с които могат да работят корабните разчети, когато отработват своите задачи за борба с подводници. Ние имаме и общ проект, така нареченият проект Декомар, чиято цел е да се бъде създаден общ семестър за осигуряване на обмена на студенти по програмата Erasmus+. Но най-важното като че ли е, че между нашите курсанти и студенти се създават много добри приятелски отношения и това стои в основата на сътрудничеството между двата съюзни флота, между българският и румънският. Възможно ли е да се подпише такова споразумение между вас, с което студенти, които имат желание от Висшето военноморско училище във Варна и такива от Академията в Констанца, взаимно да могат да завършват магистратури в двете училища? Да, легалната база за такива магистратури е създадена и всъщност нашата задача сега е да намерим тези програми, които да имат общият интерес в двете държави и за да имаме, както се казва, достатъчно престижна магистърска програма, която да има своите кандидати от двете страни. Ние мислим за това в областта на морската сигурност и морската безопасност.